Съмнения за договорки за постове вместо по политики при преговорите между четирите партии, след като в публичното пространство се появи писмо до ръководството на коалиционния партньор в Демократична България – ДСБ. За Демократична България и в частност ДСБ ще бъдат договорени пакет от заместник министри, областни, заместник областни управители и набор от други ръководни държавни постове. Моля, ако вашето мнение е да се участва в правителство, да изкажете виждането си дали ДСБ да участва с министри в него и да настоява за министри в определени министерства. Според политическия журналист Виктор Иванов, подобно разпределение не е изненада. Едва ли е имало разумен човек, който се е вързал на твърденията на Кирил Петков и Асен Василев, как няма да има предварително разпределение на постове. И това е най-нормалното нещо. Имаме много лош спомен от тройната коалиция, когато изведнъж формулата 3-5-8 се оказа, че до някъде и формула за разпределение на подкупите. Същия номер го играхме и в последните две правителства на Бойко Борисов. В съобщението е представена структура на бъдещия министерски съвет, както и взето решение за ротационен избор на председателя на Народното събрание за срок от една година, като първо този пост да заеме Корнелия Нинова. Това категорично не отговаря на истина. Такава договорка нямаме, нито за ротационен принцип, нито че аз ще съм първият председател на Народното събрание на базата на този ротационен принцип. Най-малкото щях да знам за това. Корнелия Нинова по-скоро не отрече, а Корнелия Нинова започна да изнудва партньорите си за това тя да е постоянен председател на Народното събрание. Очевидно осъзнава, че това е нейният единствен шанс за следващите 4 години. А идеята за ротация на най-важния пост в държавата не е нова. Подобна практика има в много европейски страни, а е в Европейският парламент, където двете големи сили ЕНП и партията на европейските социалисти също ротират председателя. А бавните преговори могат да бъдат признак и за стабилно управление. Струва ми се, че този път ще има правителство. Някак си, който развали идеята за правителство, ще се окаже опасно близо до бариерата при следващи избори. Така, според експертите, най-важно за бъдещата коалиция е отделните партньори да бъдат честни един с друг. За новините ОНР, Петър Антонов.